Уважаеми съграждани, приятели, поводът, който ни е събрал, не е добър, но пък изключително положително и радостно е, че толкова много хора се озовахте на поканата да помогнем на Иван. В живота на всеки човек се случва да има нужда от помощ. И в такива случаи най-важното е да ти помогнат на време и да имаш приятели, които са готови за тебе да направят това, което правят приятелите и съгражданите на Иван. Затова искам най-напред да благодаря на младите хора, които организираха кампанията в негова подкрепа. Разбира се, да благодаря на нашите гости, които след малко ние ще видим, които абсолютно безвъзмездно се съгласиха тази вечер да бъдат при нас. Разбира се, на госпожа Мишка Робя и нейния ансамбъл, на господин Сергей Малинов, на нашата гостенка и водеща Златка Димитрова. Най-вече разбира се на всички вас, които дойдохте да се включите и да помогнем на Иван. Нека да му пожелаем да но съдбата е благосклонна към него и пред него да има много здраве и дълъг живот. Дано съдбата да е благосклонна. Те вярват в милосърдието и в доброто тази вечер. Вярват, че заедно ще успеем да дарим надежда и радост, разбира се, в живота на Иван. Фолклорно трио Феникс с ръководител Иван Цветков и танцова формация Феникс, ръководител и хореограф Дарина Гергова към Народно читалище Никола Вапцаров, град Червен брег. Моля за вашето приветствие.